Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Hello Neighbor Hide and Seek. От предният път помните, че дойдохме на тази карта и целта сега е да крадем пари. Също така не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Доколкото видях съвети в интернет, просто трябва да проверявам всяко едно място, като ето тук например. Има доста кинти. Само че тази аларма е пусната. И господин полицай идва. Олеле. Олеле. Малкият полицай! Ще ме хване ли? Къде е изходът, бе? О! Не. Разкарай се! Аз си мислех, че онова проклето лъвче, което преди ме преследваше, беше гадно. А сега да ме преследва полицая още по. Тук обаче аз не виждам храсти или места където да се крия. Което е малко кофти. Добре, че съм по-бърз. Май успях да му се измъкна. Аха, измъкнал съм се, трънки. Леле мале. Ох, пак задействаха алармата. Я да видим тук. Няма нищо. Мога да се крия в пощите, ето така. Малко е странно, но пък добре, че ги има. Не знам как ще се кача до покривите. О, не. Я не свири. В храстите поне имах повече видимост. Тук не мога да видя нищо. Та доколкото видях, има и на покривите пари. Та аз и нямам идея как ще се кача на някой от покривите. О, не. От някъде се разсвири полицая. От някъде се разсвири. Ето го. Само аз имам чувство, че той е пиян. Отивам право към кошницата. Кола не ме гази. Че миналият път ме заболя доста. Така, хвърлям тези пари. Тези. И нека видя с колко ще мръдне часовника. Мръдна с стрелка и половина. Това никак не ми харесва. Я да влезем ето тук. Не свири. От тук ограбих всичко. Аха, ограбил съм всичко друг път. Я вижте. Тук се крият пари. Което ме кара да си мисля, че може да има още. И затова ще вляза още по-навътре. Ето така. Ето там има. За тази карта, вместо да са направили по-малко пари и по-трудни, са направили много и разпръснати. Там има някакъв бутон. Там има и пари обаче. Добре, нека натисна бутона. Аз съм много зле! Това е аларма! Няма що! Сам си издадох. Чайте да взема парите и да се чупи от тук. Има още една турба с пари, за която ще се върна малко по-късно. Оф, това любопитство ще ми изиграе лоша шега. Едно, две, три, четири. Айде. Стрелката вече сочи 18 часа, което значи, че половината неща съм ги направил. Сега ме подгони полицая обаче. Не свири. О боже, спрете се малко бе хора. Вземам тази чантичка и ще отида да я оставя. О, не! Той ме настига! Не, разкари се. Къде има? Ето тук. Бързо. Той ме загуби. What? Нямам идея къде изчезна. Отивам да си оставя парите, за да мога, ако намеря, да взема се едно повече, а не по-малко. Охо, ето тук има кола, която не съм отворил. Нека видим. Една чантичка. Интересно обаче как мога да се кача до покрива на сградите.
Охо, я вижте какво имаме тук. Трябва ни ключ за това нещо. Интересно. Къде ли се крие този ключ? О, не, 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 чичко полицай, не ме виждаш. Сега отивам да си оставя паричките. Ето така. Бавно, но славно. Интересно какво е това тук. Никаква идея. Ще се завъртя в кръг, тъй като искам да вляза в тази тук сграда. О, what the hell? Боже мой, какво направих аз? Тук ако не се лъжа съм бил, да. Чакайте сега. А, не, пак се пуснаха решетките. God damn. Добре. Все пак съм забрал някакви пари. Нека ги взема. Каквото има да вземам. Или по-скоро онзи приятел ги е оставил. Така, тук няма нищо. И тук няма нищо. Последен шкаф може би. Охо! Още кинти, а така. И това е всичко. Не мога да изляза. Айде навънка. Така. Свободен съм. Ето го и полицая. Няма да ме хванеш никога. Мале, босна ме кола. Ужас. Поставяме тук. И там. И до къде стигнахме? О, не, полицая, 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 полицая. Почти сме готови. Знаете ли, че ето тук не съм бил никога? И може да намеря някоя друга чантичка? Уоу! Това е някакъв магазин. Окей. Влизам вътре. Чакайте, че има полицай. Къде беше обаче той? Така, ето тук. Има пари. Охо, край. Той се разсвири. Още пари. И още и още. Така. Вземам ги и е време да излизам от тук и да се чупя. Надявам се да съм взел всичко. Ох, изкарах си акъл от това нещо. Това е баба. О, не, пак ли ти? Спри, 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 спри. Бързо, бързо, бързо да се крием тук, бързо. Влизам и готово. Полицайчето си тръгна натам. Аз отивам да си оставя парите. Ето така. И да видим колко сме минали. Охо, доста пари насъбрах тук. Стигнали сме до 9 часа. What? Отново ме блъсна кола. Това ми изкара къла. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Следващият път ще довършим този стейдж и минаваме към следващия. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!